Така, нека да направим... в този клип ще може да се вижда хубаво, но ще начертаем бъбълките. Аз съм готова с едно, тъй като малко избързах. Мисля да напиша бъбъл отгоре. Чакайте. Използваме тази гумичка, която е от Jumbo и се разделя на 3 пласта. Ако искате да кача влог, как ме питате въпроси и се оправяме, ми пишете. Така. Така, написах го. Ще отцветяваме набързо. Няма да е толкова дълъг клипа, защото не искам. И ще използваме тези фломастери, които са ми подарък, за да може да ги отцветим. Ето. Като топчетата ще са... Чакайте да видя. Топчетата ще са... Ето този цвят. Чакайте да го видя само. Да, ето този цвят, който е... Ето. Мисля да сложа върху топчетата някой малко лилавко. Ще се върна като го отцветя. Така, направих. Ето ги топчетата. Има малко лилава, просто не се вижда. Мисля вътре да е с ето този цвят, който е 77. Чакайте. И е лилаво, много светло лилаво. И мисля това цялото да е като глазура с него. Ще се върна след като и това направя. Ще ви... ето, отцветих го. Чакайте, да. Така трябва да го държа. Отцветих го. Сега ще направя и сламката. Като сламката мисля да има да има ето такива черти и да другото да е в този цвят, тези двата, което това е бежево и е цвят 138 и 147. Това ще го направя защото ще стане бързичко. Така, правя си чертички, се едно сламката е на черти. Аз съм нова и мисля да качвам различни неща. Като за рисуване, за дрехи, за тротина, разбирате ли, различни неща. Ако и да ме приемете, ако може. Това се оказа, че е нещо като розово, но нищо. Пак бива. Ето така. И тук мисля с някакъв цвят да го направя като течно нещо. Изчакайте само да видя с кой цвят ще е най-подходящо. Мисля с ето този, който е номер 89, да. Да направя като сега, само да го отсветя и ще се върна. Така, тук сложих едно съчета на сламката. Това ще ще направя другия и ще се върна вече с готовите два резултата и в друг клип вече ще направим самото това, или аз ще го направя и ще се върна. Нарисувах ги двете, само че стана една авария, че тук виждате как
Ето тук се отбелязва другата картина, но то не си личи. Много изглежда яко, така казано. А тук малко реших да сменя цветовете. И да стане малко по-различно. Ще се върна след като изрежа. Така, върнах се, изрязах ги и... Гощо да са равни. Така ще се получи. Малко не е равно, но карай сега. Едното е малко по-голямо, но другото нищо. Ще стане. Сега трябва ни тиксо, като аз ще използвам... Тиксо. Чакайте, ще се върна след като взема тиксо и памук. Така, намерих няколко тикса. Едно розово, едно зелено и едно нормално. Памук, ако не ми стигне, ще взема още, но мисля да използвам сега от това, защото е прозрачно. Ще се върна след като залепя и сложа това и за крайния резултат. Така, чакайте. Това е готовия резултат. Bubble. Чакайте. Bubble. Не е много хубав, ама поне пак е. Това беше видеото за днес. Ако искате още такива видеа, пишете и лайквайте. Искам да кажа в TikTok ли ще направим повече последователи или тук. Бай!